И здравейте хора, знам, че съм нов, но ще свикнете с мен. Знам, че канала ми се казва Jito Plaus, не знам как се изговаря, защото още не съм разбрал. Ще видя и ще ви кажа. И искам да ви кажа само, че играя на GTI San Andreas сам, Counter-Strike, Warzone, кой друго, Minecraft. Сега в момента сме в Soplex, вие виждате отстрани. Някой друга игра. Това са. Мога да изтегля още и съм на Windows 7, ако не знаете. И да, пишете коментари, харесвайте, абонирайте се. Ако ви хареса моя канал, не знам. Ако искате, вие си направете и да се абонират и за вас. И утре ще направя един такъв нов клип. И ще играем на, може би, ето това, Skywars номер 2. Номер 2, ето Skywars номер 2. И може да поиграем на Skyblock и на Build Battle. А тези тук Ship Games скоро ще пуснем. Това от Soplex BG. И до други пъти.